Здравейте в петък следобед, гледате всеки следобед с мен Криси и тази седмица сме на гости на любимото ни столично заведение в очакване на нашето ново студио, с което ще ви изненадаме съвсем скоро. Вижте и темите днес. Във всеки следобед с Криси днес ще видите какво се случва в столичния парк Възраждане на започналия днес кулинарно-музикален фестивал Табиет. Кой ще покаже тънкостите на традиционната българска кухня и кои музикални звезди ще се изявят на сцената. И още много изненади от нашия пратеник там Деси Жаблянова. Световно известният артист Франк Ове Лайзипен Олай откри своя първа фотографска изложба в България, наречена «Аз другият». Специално за родната публика Олай представи на живо свой перформанс, който се случва изключително рядко. Кои емблематични творби представи големият художник, провери Евелина Кунчева. За 14-ти път Каварна ще бъде домакин на Общобългарския младежки фолклорен събор «С България в сърцето». В него ще участват деца и младежи от България и чужбина. Най-добрите изпълнения ще бъдат включени във вечерни концерти, а какво още ще видят и чуят гостите на събитието, разказва един от организаторите му – Илия Луков в рубриката «Ни лица». Темите в предаването коментирайте и на нашата фейсбук страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа. Здравейте, уважаеми зрители на канал 3. Нашият екип се намира в парка Възраждане, където днес, на 28 април, започва културно-музикалния фестивал Табиет и ще продължи до 1 май. Тук ще може да се насладите на страхотна кухня и да се забавлявате с невероятна програма. Само след малко ще ви разкажа какво ще ви подготвим тук и какво може да видите. Виждате, че хората вече са тук, за да опитат вкусотии. Един от основните гости на събитието е и добре познатият ви готвач, който гледате всеки ден по канал 3, Иван Звездев. Той какво ще приготви днес тук за всички на фестивала? Сега ще разберем от него. Добър ден! Да, бог добро! Какво готвите днес, господин Звездев? Таратор от коприва, показва на нашата скъпа аудитория многократно. Един път за сега, но има време за още. И боб с луканка на тиган. Това, едната част от ястието е здравословно, а другото е полезно за стомаха и душата. Мераклийско и табиетлийско е второто ястие, за да отговори на очакванията на фестивала. На фестивала какво трябва да има? Добро настроение и вкусна храна. Скара бира, сръбска музика, поне за София са доста валидни, но и другата музика е добра. Народната, настроението и качествените ястия. И вие сте в крак, да, с фестивала и народната музика. Старая се, защото се опитвам да пазим нашата кухня, нашата култура, която има риск да изчезне, ако няма хора, които да я пазят. Повечето колеги, за съжаление, не познават нашата кухня и традиции и не смеят да ги показват. Аз пък само с тях се хвали, затова наблягам на българските неща. Коя е най-българската подправка? Тя е най-българска и може би малко спорна – чубрицата. На България обичат, но не и в съседните страни. Сърбите чуят ли чубрица, бягат и казват, ти не си никакъв кувар, готвач, щом готвиш с чубрица. Но пък не е така в кавказските страни, където също тя е много важна част – Грузия, Армения, Азербайджан. Чубрицата е уникална подправка и трева. Кога се получава най-хубаво приготвеното ядене? Само тогава, когато човек има желание. Когато няма желание да готви, той трябва да си намажи филия с масълце, да сложи сиренце и да си хапне, но не да се мъчи, защото няма да му се получат нещата. Добре, сега ще видим как се готви боб с наденица, в случая с луканка и добро настроение. Точно така, с много настроение, подправки, аромати, за да могат хората да се забавляват и да видят, че българската кухня може да бъде усъвременена и различна. Тук, уважаеми зрители, може да видите и да опитате на живо какво приготвя гурото, готвача Иван Звездев. Българска кухня залага на нея. Той ви каза, че именно на това ще заложи и ще видим какво ще получи. Искам да ви кажа, че по време на този фестивал ще може освен на вкусни храни да се насладите и на музикални изпълнения. Днес на 28-ми тук ще се представи Николай Славеев, който ще има своя концерт. Утре от Сърбия ще дойде специално Кеба да пее и да вдигне доброто настроение. След това продължаваме напред към неделя, когато специалните гости ще бъдат съответно от Гърция. Люси, добре ви е позната, заедно с нейния Андреас ще направят едно невероятно шоу. И на 1
май ще има българска народна музика. И как да е иначе, голямата Валя Балканска ще пее тук специално за вас. Също ще се включи и Нели Петкова, която обещава да направи невероятно шоу. Така че всеки ден от 10 сутринта до 10 вечерта може да дойде тук в парка Възраждане и да се забавлявате. Ще има и още много атракциони, за които ще ви разкажа малко по-късно. А сега да надникнем какво се случва тук. Защото, както ви казах, ще има българска, така и сръбска част на фестивала. Тук е сръбска скара. Здравейте! Какво подготвяте вие тук? Тортиле, питке. Ево го, майстор главни, питайте нега там. Това е по ваша сръбска рецепта. Сръбски. Какво има вътре? Вода, брашно? Вода, брашно, со, шечер и тайни састояк. Любави. Любави е важно да има, нали? Ето виждате, тук има опушено месо, има боб и сега ще разбереме от шеф-готвача какво ни предлагат тук. Какво ще опитате, какво е сготвено тук при вас? Значи ето ние идваме от Сърбия, носиме такъв дух със сръбската скара. Както всички знаем, като говорим за сръбска кухня, всички ни асоциира на плескавици, вешалици, ущипци, които неща, които са и символ за скарата. Значи тук ето имаме домашна наденица, може да видите. Опушваме ето тук на букови дърва. Значи демонстрираме и как се опушват месата. Печеме на скара на дървени въглища. Ето нашите клиенти, посетители на самия фестивал, може да видят и питки как се правят на место, как се печат пресни питки. Готвиме, както и виждате, посен боб. Който къкри в момента. Който къкри в момента. Вие откъде сте от Сърбия? От Лесковец. За по-богатите. Прочутата ви скара Лесковска. Точно. Да, Лесковец е прочут град в Южна Сърбия с скара, най-вече с плескавици. И тук хората при вас могат да обидат истинска лесковска скара и вкусен боб. Разбира се. Обработващи земята. Значи, това е нашия дух, пак казвам, който носиме оттам. Ето, хубаво е това, че се организират такива събития, където можем да се съберем народи от целия Балкан, да кажем от Гърция, от Турция, от Сърбия, от България, Румуния и така нататък. Значи, хубаво е това събитие и благодарение на организатора и благодариме, че са ни поканили да бъдем част от този фестивал. Благодарим. И аз ви благодаря, ние продължаваме нашата обиколка. Ще ви покажа ето тук, може да погледнете, може да си купите и книгите на Иван Звездев с 150 рецепти, които той е показал на зрителите на канал 3, как се приготвят. Тези книги са много интересни. Издателство на естествено са издадени от канал 3. Може да ги видите. Книгата на Иван Звездев с 150 любими рецепти може да намерите тук по време на фестивала и да си купите всички тези неща. Той ги показва как се приготвят единствено и само по канал 3, така че възползвайте се от това да намерите своята книга. Казах ви, тук ще има много интересни неща, ще има и спортни събития, но преди да продължим с това, нека разберем какво се случва тук. Може да виждате нещо много красиво. Ще се чуем да им това е произведение на изкуството. Но ако забележите малко по-подробно, всичко това е направено с храна. Тук има моркови, може да забележите, имаме червен лук, чушка, може би ряпа. Сега ще разберем повече за това, което се прави тук и всъщност какво е това изкуство. Здравейте! Здравейте! Казвам се Божедар Димитров, карвен майстор от Международния кулинарен съюз. Какво толкова има в този бок? Каква е целта, използвайки тези зеленчуци, правейки ги като цветя, като произведение на изкуството, какво искате да кажете и да покажете? Значи целта е да се украсява храната в хотелите, в ресторантите, да се предаде по-добър вид. Значи, знаете, че има едно правило. Първо храним окото, след това стомаха. И наистина, Боба се изкисва в подсолена. Използва се по шведските маси, използва се при дори никакви правки да не се сложат. Специални коктейли, изработка, за да бъде красиво. А украсата яде ли се? Разбира се, че се яде. Солта разгражда. Колко време ви отнема да направите
Едно цвете. Значи няколко минути. Като се пореже, не случайно. По-сложните детайли отнемат часове. Защото когато един майстор я тренира, става много бързо. Има една химична реакция. Това си е произведение на изкуството. Вие в момента дълбайки рисувате. Да. Видиме, това е като дърворезбата, само че техниката е малко по-различна. Така съм направил. Използват се ножови вместо длета. И вече това в момента е тай нож. Преди да се свари, да му се смени водата един бар. С който се работи, се изразват различни елементи. Сега в момента зачистваме. Не стомаха, той да е много добре сварен. Виждате как се движи ножа напред, назад. За да може целулозата, която всъщност дразни стомаха, ножа да се движи така. Да се махне точно това, което е излишно. И да не е дразни. Това е важно. А тук вече виждаме, това е от тиквичка, предполагам. Това красиво цвете е направено във вода. Сега в момента цветето е във вода, за да може да се освежи, да се напие. И след като е сварен, и ще го сложим към композицията за декорация. Самите зеленчуци, превърнати в произведение на изкуството. На този фестивал Табиет, тук, който може да посетите в София от 28 май, 28 април днес до 1 май, освен на хубавото настроение, музиката и храната, ще може да участвате и в спортни атракциони. Ще има състезания за всички, които са със спортен дух. Ще има състезания по табла, по шах, по мини футбол, така че може да се включите и да се забавлявате. За децата пък са приготвени много интересни неща, като детски кът, където ще се забавляват. И тъй като една от основните части на един фестивал е храната, нашата цел в момента е да продължим и да видим какво още можем да опитаме на фестивала. На какво са заложени и какво са приготвили. Ето сега тук виждам месо, за което знам, че е приготвено по специална технология от началото до края. Вие какво предлагате? Здравей! Здравейте! Ние сме представители на италианската кухня. Пред вас виждате различни видове кебапи, които приготвяме изцяло с агнешко, телешко и пилешко месо. Имаме чисто пилешко натурално месо, което се вкусява с допълнителни арабски подправки. Кебапите ни са миксирани с агнешко и телешко месо, изцяло, което е изцяло халал от тяхната култура и кухня. Сега ще надникнем. Ууу, как пуши! Колко време трябва да се пече, за да се получи перфектно? 4 минути максимум. Кое е най-важното, за да е добра скарата? Кой ще ни каже? Е, това е най-много. Трябва малко време. Ама това 4-5 минути. 4-5 минути. Мексте, кайма, да. Чушки. Кайма, лук, чушки, подправки, виждате. Ето такава скара. Това е какво? Агана. Агана. Сега изключих огъня. Пак микс, смисъл. Каймата и лук. Може да опитате абсолютно различни вкусоти. Продължаваме напред, за да ви покажем още какво има на този фестивал. Как може да опитате да се забавлявате и, разбира се, да хапвате вкусоти. Ето тук се приготвя още различен вид скара. Скарата винаги е актуална, така че тук пък може да опитате. Здравейте, вие какво приготвяте? Ще дойда при вас, разбира се. Кажете ни сега, какво правите тук? Това момент е пушена вешалица, пушен свински врат. Това е обикновен врат, който е сурово състояние и се пече. Пилешки бут, това е наденица бански старец. Това е... Такова. Пилешко месо печеме. Имаме конски суджук. Имаме пушена сръбска наденица, която е по сръбска рецепта оригинална. И разбира се, имаме чевермета прасе, агне и заек. Да, сега ще отидем да видим и чевермето. Коя е най-голямата тайна, за да се приготви вкусна храна при чевермето? И ето тук привирам този конски суджук. Най-голямата тайна е по принцип качествено месо. Важно е месото да е качествено. Най-качествено месото и останалото всичко е от себе. И хубаво изпечено, разбира се. А тук виждам, имате и подправчици. Е, да, има подправка. Тайната подправка винаги е... Да, винаги, да, разбира се. Не отидем заедно да видим чевермето. Ние от тук, разглеждайки, минавайки, тук има още скара, салати са приготвени, специално, ето, печени чушчици, боб. Салата, което е с сирене, червен пипер и чесън лекичко, така не е много. Приятно, страхотно. Имаме боб с лютеница, шопска салата,
тюшките, картофи. Да. И много ни е интересно да видим сега тази технология на печене именно на чевермето. Да. Колко време отнема за изпичането? Тук виждаме различни неща. Хайде да ги покажем. Горе са е това е заек. Заек е горе, агнешко е отпреда и това е прасе. Значи горе, долу прасе и агне 5-6 часа. Хубаво така бавно да се хубаво изпече. Тук хората ще могат да опитат точно така приготвено, ще се спече и после ще могат да опитат. Добре де, заека не трябва ли първо да бъде сложен в марината, да престои известно време, за да се обслужи? По принцип всичко стои в марината, и агнешко, и прасе стои в марината, и това и заек, разбира се, и след това го печеме на такова. Страхотно. Да. Вкус невероятен. Страхотен, заповядайте и да опитате. Благодаря и на вас. Продължаваме, уважаеми зрители. Както виждате, казах ви тук, в Табиет, фестивала може от днес, 28 април до 1 май включително, да се забавлявате с добро настроение и музика. След това този фестивал ще продължи в цяла България, ще мине в градове като Благоевград, Хасково, Дупница, Пловдив и накрая ще завърши на морето, където ще обиколи Бургас, Созопол и Слънчев бряг. И така до 2 юли може да се забавлявате, а за всички граждани на град София, разбира се, тези дни могат да дойдат тук и да опитат добро настроение, вкус, култура. Казах ви, Николай Славеев днес на 28-ми, Кеба ще пее утре, в събота ще е гръцка, в неделя ще е гръцка вечер, заедно с Люси и Андреас, след което предстои една хубава българска вечер с Валя Балканска и с Нели Петкова. Така че хубаво, добро настроение. А сега искам да попитам и тук хората как се чувстват и какво мислят за такива фестивали. Добър ден, виждам, че с интерес наблюдавате господин Звездев, готвач Звездев, който готви. Вие, как се чувствате на един такъв фестивал? И смятате ли, че трябва да има такива събития? Трябва. Трябва. Така приготвям и аз също. Вие като го гледате, можете ли да му дадете вие някакъв съвет на Звездев или се учите от него? На него не, той е супер. Но тук трябва да идват млади домакини. Те да се учат. Ние старите вече знаем. Но смятате, че на този фестивал, освен хората, да трябва да има. Хората трябва да дойдат и да се учат. Да, да дойдат тук и да видят как се готви. Вие ще дойдете ли до вечера? Тук ще има концерти и днес, и утре, и други ден да се забавляват. Ще дойде ми, забавляйте. Благодаря. Ще дойде, защото тук живея. Щом живеете тук, да ви попитам, хубаво ли е да има такива събития в вашия квартал и как се чувствате в този парк? Много е хубаво, приятно е, защото социални контакти се създават. Има и млади майки с деца, което е също хубаво и те трябва да дойдат, за да се научат да готвят някои ястия. Особено от Иван Звездев. На вас интересно ли ви да гледате, господин? Интересно, ние сме от провинцията и го гледаме с интерес. Добре ли се справя с готвенето? Да, отлично. Пробвате ли някои от неговите рецепти? Пробвали сме. Не са сложни, нормално. Сложни и идеално се справяме. Благодаря ви. Приятно изкарване. И така, уважаеми зрители на канал 3, виждате, хората тук се съчетават. Доброто настроение, обучават се, учат се. От Иван Звездев, който вие пък гледате всеки ден по канал 3, с неговите невероятни рецепти. Ето сега ще видите и как ще опитат от това, което той е приготвил. Моето изкуство и импровизации на тема народна кухня. Ето, сега ще сипеме. Боб с луканка на тиган. Вижте какъв боб съм донесъл. От Горно Перо, че в Долно не е същия. Айде да хапвате. Да поставим началото на този фестивал. Да е успешно. Шапапа! Шапапа Боб! Уважаеми зрители на канал 3, виждате как хората са се наредили и съответно чакат да опитат вкусотиите, които е приготвил Иван Звездев. Именно аз искам да ви кажа сега, че да ви напомня още веднъж, че тук може от днес, 28 април до 1 май в парка Възраждане, да дойдете и да се включите към фестивала Табиет, да опитате много различна кухня и да се забавлявате с културна и хубава българска
сръбска и гръцка музика. Направете си един хубав, забавен уикенд, почивните ви дни, оплътнете ги с добро настроение. Това е от нас. Ние оставаме тук, за да видим какво ще се случи на този фестивал. А вие останете с програмата на Канал 3. Във всеки следобед с Криси остава да видите. Световно известният артист Франк Уве Лайзипен Улай откри своя първа фотографска изложба в България, наречена Аз другият. Специално за родната публика Улай представи на живо свой перформанс, който се случва изключително рядко. Кои емблематични творби представи големият художник, провери Евелина Кунчева. За 14-ти път Каварна ще бъде домакин на Общобългарския младежки фолклорен събор «С България в сърцето». В него ще участват деца и младежи от България и чужбина. Най-добрите изпълнения ще бъдат включени в вечерни концерти, а какво още ще видят и чуят гостите на събитието, разказва един от организаторите му – Илия Луков в рубриката «Ни лица». Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 17 часа.